Ако търсиш скара, която ще те спечели с уникалните си вкусове и специалните ястия, които сервира, тогава ти препоръчваме Джиро Питоли. Още щом пристигнахме, апетитът ни се отвори веднага, виждайки апетитните меса и голямото разнообразие, което имаше. Решихме да опитаме 3 от най-специалните им ястия, които със сигурност не се срещат често. Започнахме с отворения сандвич, който съдържаше крехко пилешко, кондосувли и обилно настъргано кашкавалено сирене. След това ни приготвиха наистина голяма и вкусна скевасти с свинско гирус. Можете да изберете комбинация от съставките по ваш избор. Много вкусен и засищащ избор с отлично изпечено месо. Накрая опитахме арменския сувлак в лава шпитка, също богат на качествени съставки, доста засищащ и вкусен. Разбира се, го комбинирахме с сос Джиро Питоли. Ако пък искаш нещо по-здравословно, можеш да избереш някоя от напълно пресните му салати. Избрахме салата Цезар и салата Гирос Питолис. Всичко това и още много можете да опитате на място в заведението или с доставка до вашия дом. Горещо ви го препоръчваме!